Флорентин Петре и Валентин Илиев са в предни позиции. Паза Йордан Тодоров. Тодоров центрира в наказателно поле, удар! И това е 1-0 за ЦСК. Флорентин Петре. Образцова контратака на армейците. Страхотен пробив по дясното крило на Йордан Тодоров и на трика. Пас на Тодоров към Флорентин Петре и резултата вече е открит в 21-та минута на двубоя. ЦСКА повежда срещу Рилски спортист с 1-0 след попадението на Флорентин Петре. Найден, струва ми се, че прекрасна контратака на армейците. Просто издърпаха целия състав на Рилски спортист в тези 3-4 минути, в които домакините си помислиха, че владеят ситуацията на терена. За изпълнението на ъгловия удар почти всички бяха дошли да вкарат на Ивайло Петров, но в крайна сметка гол падна във вратата на колегата му Пламен Петров и Рилски спортист вече губи на собствен терен от ЦСКА. Грешка там на бранител на Рилски спортист. Роберт Петров влиза в наказателното поле. Центриране по тревата, Тиаго Силва. И страхотно спасяване там. Отново Петре. Това ще бъде Дуспа. Дуспа за ЦСКА. Нарушението вече извършено срещу Флорентин Петре. От позицията, на която се намирам, струва ми се, че Дуспата е 100%. Велизар Димитров. Удар на Велизар Димитров и 2-0. 2-0, 25-та минута. ЦСКА вече води с 2 чисти гола на стадион Искър в Самоков. 2 контратаки, 2 гола за армейците. Много точна игра, много прецизно, много красиви комбинации се твориха софиянци и съвсем заслужено водят с 2-0 още в 25-та минута на двубоя. След попаденията на Флорентин Петре и сега това на Велизар Димитров от Дуспа. 2-0 за ЦСКА. А още в 10-та минута Пламен Марков изпрати Франциско Мартус да загрява край страничната линия. Нова атака за армейците. Тиаго Силва, хубаво подаване към трика. Прекрасен завършващ удар и това е 3-0. Наистина контратаката на ЦСКА взе своята жертва и тя се казва Рилски спортист. Само за няколко минути армейците направиха 3 контратаки, при които отбелязаха 3 гола. Абсолютна дезорганизация и дезориентация в отбраната на домакините при тези бързи контратаки от страна на ЦСКА. 3-0 Елген Трика, а минутата е едва 31. Много елегантно изпълнение на Трика. Тръгна вратаря да затваря ъгъла, но като че ли очакваше Трика да спре топката, да овладее, да тръгне да го преминава, но това копване в движение с външен фаут с десния крак просто го матира. Не очакваше това Пламен Петров и закономерно нокдауна върви към катастрофа за домакините след около гол на всеки 10 минути, въпреки че и трите паднаха в последните 10.